Владетелят трябва да се стреми да се прослави като милостив, а не като жесток, но да внимава да не прилага зле милосърдието си. Владетелят не трябва да се бои, че ще го сметнат за жесток, щом това му помага да държи поданиците си единни и верни. Безредието засяга целия народ, а жестокостта на владетеля засяга отделни личности. Все пак владетелят трябва да бъде твърд в увереността си и в постъпките си и не трябва да се страхува от самия себе си. Да действа умерено, с внимание и човещина, но така, че предоверяването да не го прави непредпазлив, а голямата подозрителност да го направи непоносим. Възниква въпросът дали е по-добре владетелят да бъде любим, отколкото да възбужда страх. И тъй като тези качества са несъвместими, ако се наложи да се избира, трябва да се предпочете да внушава страх. Хората по природа са неблагодарни, променливи, лицемерни, страхливи и сребролюбиви. Докато извличат от себе си облаги нуждата да прибегнеш до услугата им е далече, те са ти верни и ти предлагат кръвта си, имота си, живота и децата си. Но усетят ли, че тази потребност се приближава, веднага ти обръщат гръб. Не може да се разчита на приятели, които се печелят с пари, а не с величието и благородството на духа. Хората тръгват по-лесно срещу владетел, който буди обич, отколкото против такъв, който буди от тях боязън. Обичта се крепи върху връзката на признателността, но тя лесно се къса, когато изгодата го налага, защото хората са лоши по природа. Боязънта се крепи върху страха от наказанието, а той никога не напуска човек. Владетелят трябва да предизвика в поданиците си боязън, да ако не спечели обичта им, да избегне омразата им. Най-доброто за владетеля е да се боят от него, без да го мразят, а може да го постигне винаги, стига да не посяга на имота и жените на гражданите си. Трябва винаги да внимава да не посегне върху имота на осъдения. Хората забравят по-лесно бащината си смърт, отколкото бащиния си имот. Извладетелят от Николо Макиавели. Понеже живеем във време, в което качествените държавни лидери очевидно са кът, в този фатален 13-ти епизод на "Да поговорим за история", решихме да разгледаме кои са характеристиките, които правят един водач успешен и как през вековете владетели и философи са предавали идеите си за това какво означава добър владетел и справедлива власт. България е изправена пред поредните избори за изминалите 7 години, в които хората трудно могат да припознаят някой водач, който да обедини народа ни и да ни поведе в правилната посока като част от Обединена Европа. Обръщайки се назад към собствената ни световна история, днес се надяваме да очертаем онези качества, които един истински лидер трябва да притежава, за да работи за доброто на своя народ и да превърне държавата си в исторически пример за бъдните поколения. Да, но преди да продължим с основната ни тема, ви подсещам да ни подкрепяте в Patreon през линка в описанието на видеото и да го споделяте и харесвате, за да достигне съдържанието ни до все повече хора. И разбира се, да се върнем на темата към днешното предаване – успешните владетели. Преди малко прочетох един от най-популярните пасажи от книгата на Макиавели "Владетелят", но от кога всъщност, Сашо, мислителите в историята предават съветите си как да управляват една държава? Идеята за това, че трябва да научиш следващите поколения как да се справят с контролирането и управляването на една държава, датира още от най-дълбоката древност. Още в най-ранните надписи, свързани с владетелите в Шумер, Кад, Вавилон, Египет, имаме запазени свидетелства на различни монарси, които оставят всъщност записки и напътствия за своите наследници, за това как трябва да добруват и как трябва да се справят с всички различни кризи в държавата, така че тяхната държава да просперира. Тоест, от зората на писменото слово можем да приемем, даже имайки предвид от колко рано започват да оставят тези записки, че най-вероятно в предписмения период, може би като под формата на някакви легенди или устни предания дори, се е разпространявало от вожд на вожд, от баща на син или от майка на дъщеря, тъй като археологията и историята доказаха, че в доста племена в най-ранните етапи имало и матриархати. Някаква форма на предаване на знания и познания за доброто управление на общността. Добре, но ако обърнем внимание на, понеже си чел много текстове, съвети, исторически извори и паметници, и се абстрахираме да не взимаме само Макиавели като контекст,
Кои според теб са основните качества, които трябва да притежава един владетел, за да се приеме за добър, и ще ми е супер интересно да ги завъртим след това с примери от историята. По принцип има най-разнообразни съвети, които могат да се срещат, но като цяло винаги текстовете се свеждат до един така общо взето фундаментален набор от принципи, които изглежда са универсални. Без значение дали става въпрос за някаква европейска култура, северноафриканска, близкоизточна, китайска, индийска и така нататък. И най-просто нещата могат да бъдат дефинирани последния начин. Добрият владетел, той трябва да бъде мъдър и справедлив, трябва да бъде предвидлив, трябва да бъде търпелив, трябва да бъде храбър в битките, но великодушен към победените си врагове. Той би трябвало да поставя народа си на първо място винаги и да е богобоязлив, като същевременно пази морала и традициите на своето общество. Горе-долу този набор от идеи представляват концепцията на по-голямата част от човешките общности за един успешен, добър владетел. Добър владетел. Това са качествата сумирани. Сега в историята надали има много личности, които са успяли да акумулират всички тези качества в едно и да могат да бъдат припознати във всяко едно от тях, но ако ги разгледаме по-отделно, какви, например, примери може да дадеш за справедливи и мъдри владетели в контекста на политическата им власт? Още от зората на времето концепцията за мъдрост при хората е свързана с способността всъщност на владетеля да преценява ситуациите, с които се сблъсква, да преценява правилно хората, с които работи, и също така да може добре да тълкува средата, в която се намира политическа и социална. Тази концепция е добре оценена в творчеството на гръцкия философ Платон, който в своята книга за държавата изгражда идеята всъщност, че най-добрата форма на управление би била система, в която държавата се управлява от царе-философи, т.е. той мечтае за едно бъдеще, в което царете да станат философи или философите да станат царе. Много любопитно тази негова концепция се реализира в Римската империя, когато владетел всъщност в средата на 2 век от Христа става Марк Аврелий, който е императорът философ, стоик. Той всъщност интересното е, че школата, към която принадлежи Марк Аврелий, проистича от един гръцки философ Диоген Кучето, който е доста противоположен на Платон. И даже всъщност лично Диоген е бил противник на Платон. Те двамата доста са се дразнали един друг. Там има и сцени, където Диоген замеря Платон с пилета на площада в Атина. Но интересното е, че всъщност човек, който най-добре реализира концепцията на Платон за императора философ, е човек, чиято школа на стоиците произлиза всъщност от философията на Диоген, който е един от основните противници на Платон. Марк Аврелий е такъв тип император, който умее да цени ситуацията, в която се намира, умее да преценява настроенията на своите политически елити, на своите войници. Същевременно той самия, чрез поведението си, съчетава в себе си голяма степен идеите на стоицизма. Той е търпелив, той е обмисля нещата, не е прибързан в действията си, рационален и се придържа към добродетели. Написва и, разбира се, своя философски трактат, който се нарича Към себе си. Или в англоязичната литература обикновено го възприемат като медитации или като размисли, но оригиналното заглавие би трябвало да се превежда като Към себе си, което ние по някой път се шегуваме с приятели, че е ценно да си направиш някакъв философски дневник, след това в някакво време в бъдещето хората да го издадат без ти реално да си бил дали напълно сигурен, че това нещо искаш другите да го четат. Друг пример може би да дадем... Тоест, това, което Платон велича, е един владетел, който властва подбуден от разума, знанието, не толкова от амбицията.
нали, един философ. Аристотел не го ли допълва по някакъв начин, само че при него, както и при Макиавели, има идеята, че трябва да бъде заобиколен въпросен владетел от едни много добри съветници. Не е ли така? По принцип, да. Аристотел надгражда концепцията на Платон и той всъщност очертава монархията като те и двамата делят формите на управление на справедливи и несправедливи. Монархията е справедливата форма на еднолична власт, а тиранията е несправедливата форма на еднолична власт. Аристотел по същия начин, само че Аристотел е критичен към идеята на Платон за царе философ и той по-скоро смята, че както ти изтъкна, мъдреците трябва да са хората, които да заобикалят владетели и да му помагат, а не да се опитват да... Той като цяло смята концепцията на Платон за някаква утопия и идеализъм. Аристотел по принцип е доста по-практичен от своя учител и той по-скоро смята, че трябва да има едно разделение на отговорностите, отколкото всъщност създава на някакво кастово общество, което Платон проповядва. Но да, там идеята е, че всъщност тимбилдинга, т.е. подбора на кадри, не тимбилдинга, а по-скоро изграждането на екипа, подбора на кадрите, би трябвало да бъде доста по-ключов и доста по-важен. Така че според Аристотел, мъдрия владетел трябва да умее да подбира и хората, с които се обкръжава. Той има доста примери за съвет към крале, към султани, нали, заобиколени все пак от хора, които са мъдри и много добри в съответната област, така че да могат да помагат на владетеля да действа. Да, има страхотни примери за монарси, които са дори сами по себе си да не са били толкова мъдри, са имали достатъчно прозорливост да предоставят съответни дялове от властта на хора, които по-добре от тях биха могли да се справят. Веднага се сещам за два примера. Луи 14 е такъв владетел, който умел да подбира своите министри, така че работата да се върши в желаната от него посока със средства, които той самия не притежава като познания. Шведският крал Густав Адолф II, който е бил доста отдаден на това да воюва и да защитава интересите на своето кралство, е бил достатъчно прозорлив да остави своя... Всъщност, интересното е, че в началото на неговото управление неговия първи министър Аксел Оксенстиерна е негов политически опонент, но всъщност Густав Адолф е достатъчно прозорлив да остави този човек да поеме контрола над администрирането на държавата, като по този начин едновременно удовлетвори искането на аристокрацията за повече роля в управлението и същевременно разпознава в този свой опонент човек, който притежава качествата, които са нужни за управление, стопанисване на държавата, нещо, което самия Густав Адолф не му е било толкова важно. Той се интересува човека от война, от реформи, от дипломация, докато чисто администрирането на кралството е било оставено в ръцете на неговия съветник и първи министър. Луи 13, знаем, достатъчно прозорлив да остави кардинал Ришельо да контролира вътрешната политика на Франция и външната също така, превръщайки го на практика първия министър-председател в историята в съвременния смисъл на думата. Така че подбора на мъдри съветници е изключително важен също, както и естествено проявите на лична мъдрост на владетеля. За да се върнем отново за някакви примери в античността, Библията ни разказва, разбира се, историята на цар Соломон, който не бил войн като баща си Давид, но пък за сметка на това управлявал мъдро държавата, която бил наследил и със своите изключително прагматични така и прозорливи решения постигал една справедливост, заради която е и обичан от евреите, които по принцип знаем, че доста трудно обичат своите лидери като цяло. Друг пример от античността не е ли Ашока в Индия? Да, индийския Радж, да го наречем цар, тяхната версия на думата, който създава своя собствена империя, също е пример за баланс между завоевател и администратор, който в правилните моменти взима правилните решения, което показва, може би, мъдрост можем да го свържем и с концепцията за... толерантност в неговия случай, защото един от ранните примери все пак за религиозна толерантност. Да, и също така за поглед с перспектива, т.е.
да можеш да направиш една крачка назад, да обхванеш голямата картина и да прецениш в кои елементи от политиката си трябва да подходиш по-агресивно, в кои да си по-умерен и как да балансираш между двете. Може би в това се съчетава идеята за мъдростта в управлението. Значи да, ето може да отбележите първото нещо, което ви трябва за успешен владетел, да сте мъдър, справедлив, да се обградите от мъдри и справедливи хора, които да ви помогнат в тежките решения. Но да видим някои от останалите характеристики, които очерта преди малко. Ти спомена предвидлив. Какво означава точно това? Защото това не е само поглед върху голямата картина, ми все едно така имаш... можеш да предусетиш ситуацията, да разбереш на къде отиват останалите политически и социални процеси. Как точно можеш да го определиш това? На езика на съвременния ни, как да кажа, обществен ред, предвидливост аз лично го разбирам като аналитичната способност на човек. Тоест, възможността, когато имаш пред себе си изложена една палитра от фактори, ти да можеш да прецениш по какъв начин взаимодействието между тези различни фактори, какъв резултат ще донесе и съответно ти да нагодиш действията си спрямо този резултат. Тоест, възможността да предвидиш ходовете не само на противниците си, т.е. да разбереш не само какво биха направили другите владетели, с които имаш вземане-даване, но също така да предвидиш до някаква степен, доколкото е възможно, и обществените процеси. Т.е. да можеш да предвидиш, че при стечение на обстоятелствата така и така, населението ти ще реагира по такъв и такъв начин. Т.е. това означава също така да познаваш и хората, които управляваш, да знаеш какво търсят те и да знаеш как биха реагирали в определени ситуации, за да може ти да предвидиш как да подходиш така, че да се разминеш това, което Макиавели каза, да се разминеш с техния гняв и да запазиш до някаква степен тяхното уважение. Тоест, според тебе това са по-скоро владетели, които са реформатори, но в по-истински смисъл на думата. Тоест, не решават да въведат реформи проформа, просто за да се харесат за някакъв кратък период от време, наистина вярват в тези реформи, че ще доведат до благоприятни последици за цялата държава, стрикни са в спазването им по някакъв начин и искат да ги доведат до някакво осъществяване, защото това би предвидило негативни последици. Това е едното. Другото би било да прецениш в коя ситуация да избереш война и в коя всъщност да избегнеш, дори когато на някои хора им се струва, че всъщност сега би било добър момент да воюваш. Ти да прецениш, че всъщност това е в дългосрочен план, това може да ти изяде главата, така да се каже. Тоест, предвидливостта е свързана и с умението да знаеш кога да действаш и кога да изчакаш по някакъв начин. Това ще ни свърже, разбира се, и с следващото нещо, за което можем да си говорим, търпението, но... Дай примери, моля те. Особено за такива, които са избрали мира пред войната, въпреки че така е изглеждала доста апетитно. Аз на първо време ми хрумна нещо, което много интересно го има чисто в теорията. Две много различни концепции за това какво означава предвидливост, които са доведени, разбира се, до някакъв идеален вариант. Едната е античната християнска концепция за предвидливостта на върховния владетел на Вселената Господ, която Свети Августин описва като всъщност свободната воля, той описва като способността на Бог непрекъснато да нагажда своя план според решенията на хората, тъй като може да предвиди всяко едно от тях. И затова той е върховния съдник и стопанин на Вселената, защото той на практика хем те оставя да правиш каквото искаш, хем в крайна сметка каквото и да правиш, накрая се получава това, което Бог иска. Което той иска. Другия ако прескочим 2000 години напред, стигаме до фундацията на Азимов, където пък всъщност концепцията за просперитет се изгражда около тази фундация, която благодарение на своята синтез между математика и история може да предсказва бъдещето до голяма степен, което дава възможност на нейните членове, на нейния управителен съвет, така да се каже, на тази фундация, но и на хората, с които тя работи, да предвидят всъщност
развитието на историята и да вземат такива мерки и решения на базата на това по кой път ще поемат хората Тоест, ако обществото А извърши действие Хикс, резултатът Y ще бъде еди какъв си и затова ние трябва да предприемем мерка Z, примерно. И всъщност е много интересно как тези идеалистични версии кореспондират с опитите на хората в несъвършения свят, в който съществуваме, да действат. Библията отново ми хрумва примера с съветника Йосиф, който фараона взима, защото той успял да предвиди гладните години, успял да предвиди бедствията и всъщност на базата на това предвиждане се вземат решения за запасяване, така да се каже. Други примери в историята за предвидливост са свързани обикновено с възможността да отгатнеш кога кумшиите ти, например, ще се окажат в някаква война или в някакъв конфликт и съответно ти да вземеш добра изчаквателна позиция. Веднага ми хрумва пример за Румъния в контекста на Балканските войни. Тя очаква, че България, Гърция и Сърбия ще се хванат за гушите и съответно румънския крал Карол взема една много добра изчаквателна позиция и в крайна сметка румънците излизат големия победител от цялата тази ситуация. Друг пример в нашата история, ако трябва да потърсим, Борис, който успява да предвиди, че сблъсъка между Константинопол и Рим за това, коя от двете религиозни центрове да поеме контрола над българската църква, ще му даде възможност да лавира всъщност между тях и в крайна сметка той да извлече такава полза, че българската църква, когато България приема християнството и получава самостоятелна църква, в крайна сметка българската църква да излезе независима и от Рим, и от Константинопол. Така че, но това означава човек, който много добре познава своето време, много добре познава своите опоненти и много добре знае в кой точно момент да приложи правилните стъпки. Това е изключително трудно. Може би тази аналитичност, тази предвидливост на владетеля е едно от най-трудните качества за възпроизвеждане. Ти се върна и даде пример от Библията, но, например, един владетел като Хамурапи, който е известен със законите си, той също така е доста предвидлив по отношение на управлението чисто в социален план на своя народ. Няма ли пример от неговата история, който да показва дълновидността му? Той в предговора към своите закони, тъй като законите на Хамурапи, те са първите записани закони, за които знаем така структурирано, но те имат предговор и в този предговор той обяснява всъщност какво представлява един добър владетел и много от нещата, които описва, са всъщност как той предвидил така, че да разпредели достатъчно храна за този или онзи град в Месопотамия, предвидил така, че да осигури достатъчно жертвени животни за боговете, предвидил така, че да организира по най-добрия начин напоителните системи, които контролират притока на вода по реките Ефрат и Тигър. По същия начин, естествено, египетските фараони също трябва да бъдат предвидливи, както и тяхната администрация, с която контролират тези ранни земеделски процеси. Това нещо го има и в Китай, има го и в Индия. Тоест, навсякъде, където стопанската дейност е свързана с сезонните повторения на разливи, приливи, мусонни ветрове и валежи и така нататък, се изисква една всъщност предвидливост като изключително важен фактор в най-вероятно първите монарси, ние дори много от тях не знаем имената им, но първите владетели всъщност са се издигнали благодарение на способността си да предвиждат и да организират своята да я наречем първобитна общност, така че да се възползват максимално от даденостите на природата и на практика, когато предвидиш изхода от мача, след това вече отбора е доста по-склонен да те следва и т.е. колкото в дългосрочен план владетелите успяват да проявяват тази предвидливост, толкова повече обществото им се доверява. И вероятно това е и причината тази предвидливост да залага в съветите, защото ако успеш някакси да дадеш на своите наследници ноу-хау как да са по-предвидливи, те ще печелят повече власт и повече доверие от хората. Точно така, но това е свързано и с нещо друго, което ти спомена по-рано и това е търпението. Сега има много примери за управници, които не са търпеливи.
Тръмп е един добър пример за това, защото само някой да каже нещо или да погледне по различен начин, търпението му изчезва. Но да кажем, ако трябва да дадеш ти примери за владетели, които са проявили търпение и това им е донесло много повече благини, отколкото негативи. Както има една китайска поговорка, ако чакаш достатъчно дълго на брега на реката, ще видиш трупа на врага си да минава по нея. Търпението е до голяма степен свързано с останалите качества и предвидливостта, за която говорихме. И ако трябва да дадем един доста популярен по принцип за историците пример, това със сигурност е римският диктатор Фабий Кунктатор. Самия му прякор Кунктатор означава изчакващия, или търпеливия. И всъщност той е поставен начело на Римската република в момент на една от най-големите и кризи, войните срещу Ханибал. И всъщност Фабий е човек, който е коренната противоположност на Ханибал. Ханибал е човек на действието, решителен, дързък, опортюнист, докато Фабий Кунктатор е един спокоен, типичен, прагматичен римлянин от техния здраво стъпил на земята фермерски тип, всъщност на който се гради империята им. И той е човек, който всъщност смята, че най-добрият начин да се справи с бурята е като просто изчака нейната сила да премине. Той е избран за диктатор от римляните по законов път, тъй като римските закони допускат в случай на държавна криза да се избира човек, който да има абсолютна власт върху всичко в републиката за срок от 6 месеца. Като този срок може да бъде удължаван, разбира се, както и в случая с Фабий. Да. След което диктаторът би трябвало да напусне властта доброволно, което Фабий всъщност прави. И той успява да организира съпротивата на римляните по такъв начин, че на практика, въпреки поредицата от доста забележителни победи, които Ханибал постига, те на практика се оказват тактически победи, но от стратегическа гледна точка абсолютно нерешаващи нямащи значение за изхода на пуническата война. Тоест той успяваш да обезсилиш противник, който е по-силен от теб. Ти знаеш, че е по-силен от теб, но просто го изчакваш да се изтощи достатъчно дълго, използвайки по оптимален начин своите ресурси. Как става точно това? Смисъл, прави като малки битки по път или решава го от продоволствие по някакъв начин? Как изтощава армията на Ханибал? Точно по този начин, който ти казваш, задължително се избягва голямо сражение, т.е. не се влиза в битка, която би могла да изчерпи собствените си ресурси. Римляните вече са видяли при Тразименското езеро и при Требия и при Кана, че такива решителни сблъсъци едно в едно с един доста добър пълководец нямат особен смисъл. Вместо това тормозиш снабдяването му, затваряш армията си в крепости, които да се защитават така, че реално да го бавиш и да го принуждаваш да води дълги обсади. И най-важното, трупаш ресурси в собствената си база и едновременно с това използваш всъщност собствените си ресурси да нанасяш удари там, където Ханибал го няма. Рим всъщност, докато мутае Ханибал в Италия, други армии са изпратени да превземат картагенските бази в Испания. Накрая всъщност Сципион Африкански, докато Ханибал още е в Италия, Сципион Африкански с една армия отива директно в Картаген, за да заплаши Африка и по този начин в крайна сметка Ханибал е принуден да се изтегли от Италия и войските му в последна сметка са разгромени в битката при Зама. Така че изтощаваш, караш го врага да разтегли своите снабдителни линии, да воюва на твърде много фронтове, което не може да си позволи. И по този начин всъщност дори първо, разбира се, Рим има по-големи ресурси от Картаген, но геният не може да бъде навсякъде едновременно. Тоест Ханибал може да печели сражение примерно на една точка, обаче на другите 3 места, където действат римските армии, Ханибал го няма. Да, но той имал е шанса да разчита на Сципион, защото не е бил само един гений. Разбира се, ти също така връщаме се към първа точка мъдростта, да подбираш всъщност хората, с които работиш и да доверяваш на кадърните хора задачите да бъдат свършени. Тоест,
едновременно да успяваш да ги мотивираш, така че да не се страхуваш, че те ще се опитат да отнемат твоята власт, но същевременно да разпознаваш правилния човек за правилната работа. Така че двете неща се съчетават. Абсолютно същата стратегия, която Фаби прилага, в крайна сметка европейските лидери в началото на 19 век приемат за войната с Наполеон. Тоест взето е решение, че няма нито един пълководец с нито една самостоятелна армия да се сражава срещу Наполеон, само когато няколко от тях са на куп. Тоест винаги Наполеон трябва да бъде изправен срещу няколко генерали с превъзхождаща задължително армия, която да се бори с него, за да можеш да тушираш очевидните предимства на своя противник. Тоест, като в бокса, да речем, нали, когато знаеш, че негови удар е по-сериозен и по-стабилен от твоя, гледаш да обикаляш около него, да го изтощиш, за да можеш да нанесеш своя собствен удар, своята собствена контратака, но не влизаш челно срещу човек, който знаеш, че 100% ще те победи, защото сам по себе си едно в едно е по-добър от теб. Така че това е един типичен пример. От политическа гледна точка, пример за търпение можем да дадем Борис III, нашия цар, който осъзнава, че баща му е допуснал доста сериозни грешки в начина, по който се опитвал да наложи своята власт върху българската политика. 1918, когато България влиза в втората национална катастрофа, Фердинанд абдикира, в края на войната Борис става цар. Той е достатъчно разумен от първите, може би, 10 години от своето царуване да се отдръпне, да остави всъщност цялата тежест на следвоенния период да падне върху политическото лидерство, да изчака постепенно партиите в България да се дискредитират. И едва през 1934-35 година, т.е. 16 години след като е станал цар на България, той изиграва своя ход, забранява партиите, поема властта в държавата и започва своя собствен авторитарен режим. Авторитарен режим, който е посрещнат с любов и желание от българския народ, който вече се е нагледал на абсолютно всички пълни политически провали на всички партии в България и на практика царя вече започва да изглежда като алтернатива. И той наистина се оказва добра алтернатива, защото всъщност Борис какво прави? Той унищожава политическите партии, обаче успява да подбере правилните хора, които да сложи като министри и всъщност политиката на държавата да върви напред. Тоест, отново връщаме се към качеството мъдрост, съчетано с търпение, да подбереш правилните хора, които да свършат работата от твое име и съответно да подбереш правилните хора, които да оберат негативите вместо теб. Тоест да дискредитираш политическите си опоненти, докато ти самия се отдръпваш и казваш, аз съм просто монарха обединител на държавата, но политическата отговорност аз я давам изцяло на партиите, които вие самите си избирате. Да, той оставя партиите сами да се дискредитират и по принцип това аз съм забелязала, че тактика и на други владетели. Аз, например, сещам за пример за Елизабет I, която, както знаем, най-големият опонент, особено в началото, е Мери Шотландска, но тя не може просто така с лека ръка да се... или пренебрежително да се отърве от нея, защото ще последва доста по-бунтовно отношение спрямо нейната власт. При което тя изчаква почти 19 години, докато стигне до етап, в който успява да дискредитира Мери, че готви заговори срещу нея, нали, всичко, нали, има доказателства и чак тогава всъщност я екзекутира. Да, точно така. Защото едно бързо приключване на Мери Шотландска може да доведе и до премахване на английския контрол политически над Шотландия по това време, на който Елизабет, разбира се, и английските крале разчитат. Сега парадокса на историята, разбира се, е, че синът на Мери Шотландска е човека, който наследява Елизабет на английския трон. Да, но човек не може да предвиди всичко. Да, точно така. И понеже дадохме пример за нали, търпение, но което не е свързано с снисходителност, това е нещо, което Макиавели препоръчва, владетелят да не е снисходителен, но ти го включи като част от характеристиките на един добър владетел. Защо според теб има смисъл владетеля да бъде снисходителен и може да дадеш примери, когато това не е отишло твърде далеч, все пак? Веднага тук Макиавели, ако беше сред нас, щеше да заяви, че трябва да си така твърд и суров към враговете си, така че да ги отучиш да те предизвикват. Но историята показва, че в правилния момент
снисходителността може да бъде страхотен пиар ход на владетеля. Тоест, великодушието към победения опонент е нещо, което може да ти спечели доста така добри активи. Два примера веднага мога да дам. Единият е от световната история. Първият владетел на Персийската империя на Хеменидите Кир II, който с няколко ключови сражения побеждава основните си опоненти, но проявява абсолютна толерантност и снисходителност както към техните войски и аристокрация, така и към обществата им като цяло. Той превръща всъщност концепцията за това да имаме една толерантна, мултиетническа, мултикултурна империя, която да не репресира отделните малцинства на себе си. Даже напротив, Кире остава, разбира се, винаги в любовта на евреите с това, че той прекъсва техния вавилонски плен и ги връща обратно. В обетованата земя. И даже им дава средства за изграждането на ново на храма в Йерусалим. По подобен начин той се отнася и с останалите сегменти етнически в Персийската империя, т.е. пощадявайки ги, подхождайки с добро, той печели любовта. Той ги печели на своя страна и ги обединява. Да, и фактически в един момент те се оказват пред варианта, в който той е по-справедлив от собствените им владетели, изглежда по-добър от собствените им владетели и съответно те нямат проблем с това, че царството им е било погълнато от тази нова империя, която очевидно работи по-добре от старата им държава. Тоест хората по принцип, ако им дадеш по-добро управление, отколкото са имали преди, ако си по-снисходителен, ако си по-толерантен, ако си по-добър към тях от предишните им управници, в по-голямата част от историята всъщност неща като етническа и национална принадлежност няма да има чак такава тежест и всъщност хората биха дори предпочели едно чуждо управление понякога, както става всъщност в Вавилон и в Лидия с идването на властта на Кир или за евреите в случая. Друг пример от собствената ни история, може би най-известният, Иван Асен II или Йоан Асен II, както е по-правилно, след битката при Клокотница през 1230 година на 9 март, Йоан Асен пощадява основната част от епирските войски. Разбира се, някакви хора са загинали в сражението, очевидно, тъй като българите пленяват цялата епирска армия. Той на практика арестува и задържа аристокрацията и Теодор Комнин, който е владетеля на Епир, обаче обикновените войници са освободени и са пратени по домовете, нещо, което Чичо Мукалоян не прави. Когато Калоян плени вражеска армия, той го избива цялата армия обикновено. Само, че Йоан Асен ги пуска да си вървят, в резултат от което всъщност е новината за неговото добро и начина, по който той подхожда великодушно, му носят това, че без обсада, без битки повече, той на практика покорява цялата останала територия на епирското деспотство и буквално удвоява площа на България в рамките на няколко месеца, проливайки кръв в едно единствено сражение. Да, не може да се каже това за други владетели, които, например, веднага се сещам за примера с Самуиловите войни, които са върнати по коренно различен начин. Ослепени от Василий. Да. Да, там е. И той за да се внуши и страх, нали, да се изпрати послание и така нататък, но в случая при тях не е проявено снисхождение. Не, но там имаме и засегнатата чест на Василий от убийството на негов приятел. Да го наречем така. Много ти благодаря за тези примери за снисходителни владетели. И това веднага обвързва с следващата характеристика, която ти даде, която е за добруването на другите. Сега си има малък проблем с нея, защото добруването на другите, нали, това общо благо, за съжаление в историята е използвано както с, нали, очевидно добро, така използвано и в един негативен и популистски контекст. Затова по-скоро, кои са примерите, в които това добруване на другите е доведено само до нормални граници, без да бъде използвано за корисни цели? Когато говорим за добруването на народа и монарсите, извинявайте, трябва да го схващаме по-скоро като
един собствен, ако искаме да го погледнем от съвременна гледна точка, представете си го като един собственик на компания, който мисли за своите служители. Тоест, в крайна сметка, добруването е свързано с това служителите да са доволни, за да работят добре. Тоест, когато говорим за монарх, който управлява народ в по-голямата част от историята, ние говорим за човек, който иска да подсигури това поданиците му да се чувстват максимално добре, за да работят в полза на неговата държава. Тъй като през по-голямата част от историята монархията е държава, тя е собственост на монарха и съответно, както една компания е собственост на нейния изпълнителен директор. И съответно, ти искаш хората, които работят за теб, да се чувстват добре, за да може да работят максимално добре и да произвеждат максимално много и да създават максимално много полза за теб самия. И поради тази причина всъщност имаме и владетели реформатори, за които ти вече спомена, като Петър Велики, като Ататюрк, Мустафа Кемал, като разбира се в историята има много примери, твърде много примери. Филип II, френския крал, който така въвежда реформи в начина, Алфред по който в Англия. английския крал Алфред, например, и по-късно също Едуард I. Много, безкрайно много. Карл IV, германски император, който реформира Свещената римска империя, за да работи по-добре, да е по-ясно структурирана. В Полша има владетели като, примерно, Сигизмунд Васа, който също реформира държавата да работи по-добре. Сюлейман Великолепни, османския султан, който преструктурира законите и администрацията, за да работи по-добре. Така наречения канун. Кануни, да, законодателен. Европейците го наричат великолепни, османците го наричат законодателя. Но идеята е да създадеш работеща държавна машина, която да е справедлива към хората, доколкото е възможно, и съответно да им дадеш един вътрешен мир и спокойствие, така че те да могат да живеят своя ежедневен живот, без да обръщат внимание на държавата и без да се настройват срещу нея. Това, пример, този обаче, ти понеже спомена и популистката страна на това, например в съвременна Русия, посланието на Путин към своето население е: аз ще ви осигуря добър, спокоен и ухолен живот, но вие няма да се занимавате с политика. Тоест виждаме как концепцията за добруване в една демократична на теория общност може да се използва така, че нейният президент да действа всъщност като монарх. Тоест, вие си живеете живота, търгувайте, купувайте, яще и пийте, но държавата и нейното управление и политиката го оставете на мен и на моите хора. Реално погледнато, това е била идеята на монарсите през цялата история. Тоест, хората да си живеят живота, да си обработват нивите, да си правят търговията, да си изкарват паричките, да си плащат данъците и другото да го оставят на владетеля, който това му е работата, защото това е неговата държава. Така че добруването на народа не трябва да се възприема като един крал, който ходи да целува бебета и да лекува болните насам натам из държавата, а по-скоро се възприема като създаване на добра работна среда, купа с плодове в обедната почивка, ваучери от Lidl, кафе, така хубаво кафе и възможност за сега добра станахме почивка. като мамник, имахме продуктово позициониране. Lidl по никакъв начин не помага на нашия подкаст, така че забравете, че Да, сме но го ако споменали. започнат, ние няма да имаме нищо против. Добре, но оставяйки шегата на страна, тази концепция за добруването не намери ли приложение не е ли описана в така наречените поучения, княжески огледала? Да, те са един набор от той е жанр в политическата литература, да го наречем. На английски се нарича Mirror of Princes, т.е. да, огледало за князе, огледало за принцове, в което редица философи, политически мислители, мъдреци на своята епоха са записвали своите съвети за това как трябва да се управлява една държава по най-добър начин. Има спорове сред историците, кои произведения могат да бъдат включени като такива и кои трябва да бъдат разглеждани по различен начин. Типичен пример е поученията, които византийският източно-римски император в Мъдри оставя за своя син Константин VII.
Поученията на дякон Агапит към император Юстиниан I, който също е един от реформаторите. Факт. Самия владетелят на Макиавели Макиавели. само по себе си. Тома Аквински има едно съчинение Дерегно, в което дава съвети на кипърския крал, кой е най-добрият начин да бъде така един справедлив християнски владетел. Тоест, тези книги с поучения, те освен общите принципи на добро управление, които са общо взето универсални от зората на времето, те са повлияни и от идеята за справедливия и добрия владетел в контекста на съответната религиозна практика. Т.е. добрия християнски владетел, добрия мюсюлмански владетел. А имаме и владетели, които пишат доста интересни трактати. За мен един от най-любимите ми примери е пруския крал Фридрих Велики, който написва съчинение, той като още е много млад в началото на своето управление, той написва съчинение, което се казва Антимакиавели, в което той буквално взима всяка глава от Макиавели и започва да я нищи и да я оборва и да покаже, че всъщност това е аморален текст, който няма нищо общо с концепцията за един добър християнски владетел. Така че това произведение е публикувано в Холандия и в Англия първоначално и след това се разпространява и в Европа в началото на 40-те години на 18 век. Тоест, според него не трябва подниците да се боят от владетеля, не трябва да има толерантност. Как точно оборва? Може ли да дадеш един пример? Той по-скоро атакува Макиавели точно за тези неща, за които Макиавели до ден днешен е критикуван. Той всъщност трактата Владетеля започва да го критикуват така мислители политически още през 16 век, когато излиза и тази критика продължава в вековете. Не е християнско всъщност това отношение на страх, на репресии, казва Фридрих сам. Интересното, разбира се, че тази книга е писана, когато Фридрих е млад. Аз не съм сигурен дали стария Фридрих II, Дер Алтер Фридрих, възрастният Фридрих, в края на своето царуване би седнал да пише точно такива неща, но младият идеалистичен Фридрих е смятал, че, разбира се, владетелят трябва да е благочестив, трябва да бъде снизходителен, трябва да бъде добронамерен към хората, трябва да бъде всъщност първи служител на държавата. Но Фридрих отразява вече едно нещо, което е така характерно за 18 век, така наречения просветен абсолютизъм, т.е. идеята, че владетеля трябва... Връщаме се всъщност към концепцията за Платоновия владетел философ и за Марк Аврелий, че владетеля трябва да бъде мъдър, трябва да бъде образован, трябва да бъде добър, трябва всъщност вече 18 век малко се изменя концепцията за легитимността на владетеля под влияние на европейската философия и стигаме до там, че владетеля се почва да се разглежда като първия служител на държавата. Тоест, като първенец, като принцепсът, който обаче идеята всъщност на Октавиан за първият гражданин, за първия служител на републиката, за човека, който трябва да се грижи за добруването на общото. Това е нещо, което Октавиан така промотира в хода на своето управление. Завиваш към Вир Бонус за идеалния римски гражданин? Концепцията по принцип, да, тя съчетава в себе, тя представлява всъщност съвкупността от всички добри качества, които един истински... То в случая с Вир Бонум, то е от една страна политическата концепция за най-добрия мъж, защото Вир означава мъж. Но също така латинската дума Вир, която е мъж, тя е свързана с думата виртус виртутес, което означава добродетели. Тоест, за римляните истинският мъж, т.е. за да си истински мъж, ти трябва да притежаваш добродетелите на истинския мъж. Т.е. това, че ти си физически роден като от мъжки пол, не те прави автоматично мъж. Тоест, мъж не се ражда, мъж се става, следвайки основните принципи, което може би е едно добро послание в епохата, в която живеем. Да, той трябва да е честен, добродетелен, праведен, да се съобразява с етичните и правни норми на обществото, в което живее и да самият той да служи за пример на своите поданици. Но ето и как всъщност римляните ни дават едно нещо, което българското общество в момента трудно успява да схване, разликата между физически пол и това, което е социалната функция. Т.е. разликата между секс и джендър, както казват англичаните, че ти се раждаш такъв, но трябва да станеш друг
изпълнявайки основни функции в обществото. Тоест, мъжествеността не е вродено качество, тя се добива с добродетелите и качествата на характера. Нещо, което е хубаво да си припомняме доста по-често. Да, че мъжествеността е свързана с характера, не само с физическата сила на даден човек или надвиването чисто. Да, тя фактически думата за мъже, тази виртута с този добродетели, за които говорим, физическото е едно от, но в никакъв случай не е най-важното качество, което те прави мъж според римляните и съответно добър владетел. Защото до края на Римската империя, което всъщност е падането на Константинопол под османска власт, изискването към императора е той да бъде вирбонос. Тоест не е задължително императорът не е как да го кажем, да наследиш баща си не е задължително. Тоест императора трябва да бъде най-добрият мъж. А не сина на предишния император. Тоест легитимността реално трябва да се заслужава от всеки следващ владетел. Това, че баща ти е бил император, не означава, че ти имаш право да бъдеш император след него. Ти трябва да заслужиш, или да се върнем там към една много стара европейска максима, че крал не се ражда, крал се става. И от тук, като за финал на характеристиките, се връщам на богобоязливостта, която ти спомена. Сега, особено във времена, в които сега и в отделните култури богобоязливостта има различни измерения, но тук според мен е интересно да се отбележи идеята на историка Ернст Канторовиц, която е за двете тела на владетеля. Едното, което е физическото, смъртното. Нали, владетеля, той може да се разболее, може да умре, може да загине в битка, но същевременно съществува неговото второ тяло, символичното, вечното, което е въплъщение на държавата, на институциите, на властта, и той пребъдва дори след физическата смърт на съответния владетел. И от тук има и тази идея за вечното тяло, която позволява на монарсите, за разлика от идеята в Римската империя, да имат наследственост и приемственост. Тоест следващия получава тази свиша. Да, то е нещо като... Тук може да се върнем към Платон, който говори за физическите неща и тяхната идеална форма, която е в света на идеите. И ако се върнем към тази концепция за това, че физическата форма е бледо копие на идеалната форма, която съществува в света на идеите, то физическата форма на монарха е всъщност отражение на идеала за монарх, който се представлява една божествена концепция, за която ти говориш, която се въплъщава от владетел във владетел, т.е. тя се предава от баща на син, от един владетел на следващия владетел. Китайците имат нещо подобно, те го наричат небесния мандат, т.е. това е концепцията за божествено, как да го наречем, божествено санкциониране на светската власт, която трябва да минава от един владетел в друг. При китайците обаче има интересната подробност, че ако владетел е несправедлив, той губи божествения мандат и съответно боговете отнемат от него това божествено право да управлява и го дават на следващия справедлив владетел, което ги приближава повече до римската идея, че всъщност добродетелта е нещото, което те прави подходящ за владетел. Просто това не е нещо, което ти излъчаш. При римляните то идва от следването на моралните ценности, които въплъщават тяхното общество, докато при китайците всъщност следването на моралните ценности ти носи божественото провидение, така да се каже. Тоест имаме реално една и съща концепция в двете империи. В средновековието обаче, понеже държавата е патримониална, т.е. тя се наследява от баща към син, тази идея за двете тела съчетава римската концепция, все пак с идеята, че трябва да се наследява в рамките на един и същи род. И по този начин те измислят идеята, че това е енергия, която се предава всъщност от баща на син. И затова французите, когато краля умре, те казват краля е мъртъв, да живее краля. Защото автоматично имаме транзиция от единия владетел, който в неговото физическо тяло умира, енергията се прехвърля към следващия владетел, който, тъй като идеята за краля не може да умре. Може да умре само човека, но фактически краля тази божествена същност, тя е безсмъртна. Тя просто се преминава от тяло в тяло. Като някакъв свети дух, един вид.
Много ти благодаря, Сашо, за отбелязване всички тези примери и характеристики на идеалния владетел. Освен да си пожелаем да имаме в бъдеще един мъдър, предвидлив, търпелив управник, който да е снисходителен, надяваме се богобоязлив и да съчетава, да е воден от добродетелта в своите действия. Със сигурност да може и да каже какви са неговите действия, не да премълчава какви ще бъдат. Да можеш да комуникираш с обществото всъщност това ще бъде една от добродетелите на бъдещия монарх, да може да използва всички тези форми на комуникация, социални мрежи и така нататък по правилния начин, така че да предава правилните съобщения. Тоест, добрият владетел на бъдещето, било то монарх или истински, или просто избран от хората политически лидер, е човек, който трябва да съчетава тези класически, ако щете дори консервативни ценности, които ние очакваме, и способността да ги предава през модерните форми на комуникация с обществото. Тоест трябва да намери някаква форма на синтез между доброто старо и модерното ново. И да се обгради от мъдри съветници. И да умее също да си подбира. Да, така че можем да кажем, ако говорим за търсенето на лидер, когато търсите своя лидер, гледайте внимателно с какви хора се обграждат. Това е много показателно за неговите качества. Да, благодаря ти. Искам да благодаря на всички вас, че ни слушахте, на Студио Манса за осигурения терен. И уважаеми слушатели, харесвайте, споделяйте съдържанието, подкрепяйте ни в Patreon и коментирайте активно, за да получаваме обратна връзка от вас и да ставаме все по-добри. Благодаря ви за отделеното време и до следващия път, когато отново ще си говорим за история.